Вземи един палет. Обикновен бял палет не става за пулинг. Необходим е стандартен палет с високо качество. Трябва да бъде наистина здрав и устойчив, което го прави по-надежден и безопасен, така че стоките да пристигнат в отлично състояние. И защото пулинг компанията проверява, ремонтира и повторно използва отново и отново през определено време, щади повече и околната среда. Като намалява отпадъците и пести природните ресурси, фирмите, които използват пулинг системата за палети, могат да се фокусират върху обслужването на клиентите си. Не да купуват, или поправят, или складират палети. Те наемат палетите, които са им необходими, когато са им необходими. Така влагат по-малко собствени средства. Те оставят пулинг компанията да се занимава с управлението, като избягва разногласията с клиенти, които могат да застрашат отношенията им. Така че всеки печели. Не ви ли се струва добра идеята? ЧЕП. Изграждаме по-добри вериги за доставки заедно. www.chep.com/bg/